One-shot видео, хайде да снимаме. С наш читери ми от столове тебе вдигаме. Заливаме стрим и палим микрофона. От звука не остава здрава тон колона. Здрава броня имам на думите изписани. Тая рима вита, яко влизали. Стоп, а, искаш ли кратка пауза? Няма да спирам, че е време за аплауза. Неизбежен съм като войната в Сирия. Не дей пази в тайна, че аз съм ти любимия. Мои стои ще те гърми тежка артилерия. Тая смешната, къде намери я? Влиза в трака комерциалния индивид. А бита разплита ти червата като перитонит. В този трак получи рап дозата ми, която се заби право в мозъка ти. Дай на микрофон, веднага ще го запалим. Хейтерите просто не мъкват, няма да ги бавим. Давим ги в море от песни, няма да ги оставим. Обичаме музиката, затова я правим. Дъним тон колони, гърмим от коли и чипове. През всички сезони гърмим с песни и клипове. Тихове, от музиката ни получаваш тикове. 24-7 в главата, само каса и кикове. Басите пуска фола на моменти, езика оплита. Всеки куплет е извънземен и в орбита излита. 16 такта стигат, за да ви дигнат ръцете. Ако няма кола, кажете, просто си мълчете. Лирика като мачете, разсича по барове и дискотеки. Титуляри сме в рап, отдавна сме с картотеки. Музика, но не за всеки, само за ценители. Това е нашият филм, вие сте просто зрители.